И от тогава съм с чупене и натрошена цялата. Такъв като най-трайно е тазовата област с левия крак. И от тогава съм с група инвалидност и спрях да работя. До тогава съм работила за водометеорежещи машини. Техник съм по професия в технологичен отдел. Останах си вкъщи. Като пострадаха и децата ми. Едното дете беше на 1 година, а сина ми тръгваше големи в първи клас. Те с по-малко травми се отърваха, защото шофьора бях аз. И въпреки, че изкочиха през предното стъкло на колата, малкият беше с бебе, нали, с чупен крак и той, обаче го оставиха в Перник в болницата. Аз съм от тези, дето са влизали в тунела и са излизали. Онзи тунел, дето свети на край. Има го. И заведнъж ти казват, нали, минало е времето болницата, очакваш след 1 година да се оправиш след всичките операции и лечение и отиваш на ТЕЛК и ти казват, за 2 години още ще трябва да се останете вкъщи, от което изпадаш в ужас, защото това 2 години вкъщи значи няма болнични, 1 година, докато минеш на телковете, докато се оправиш, това са 6-7 месеца, които оставаш без всякакви доходи. Децата са ти малки, това е добре. От всичкото спечелиха децата, защото си останаха дома. Колегите ми бяха много любезни и ми донасяха работа вкъщи. В смисъл, дипломни работи на студенти, чертежи, които те не можеха да си правят, сметки защото техник, нали, в това. Носиха ми такава вкъщи работа, не ме бяха забравили. И 1 година горе-долу добре. И след 1 година всичко това започва да отпада, нали, защото всеки си има неговите задачи. Ти виждаш, че не можеш да се включиш отново на работа, изключено повече да ходиш. И то първо беше стрес, защото се преместихме да живеем в Младост. Живеех на Искарина Раковска в центъра. И дойдохме тук. И тук беше от тази страна нива царевици, говеда и овце се разхождаха. 76-та, значи, съм пострадала. Горе-долу 1 година и половина след това започнах в работа в кооперация за инвалиди. Тогава се казваше пострадали от войните и фашизма тази кооперация. Тя се занимаваше с детски трикотаж. Обаче бях надомник. Надомниците едно време беше едно добро решение на въпроса за работа на хората. Идваше кола, носеше, имаше обучение 1 седмица, бродирах вълнен трикотаж. Това значи черешки, меченца, котенца, кученца, меченца. Но всичко това ти се носи в къщи с материалите, с инструкцията какво трябва да направиш с къщите. И след известно време идват и го прибират. Понеже бях първа група, отначало бях 2 група инвалид, тогава за 50% работиш, ако заплатата е 100 лева, ти изработваш продукция за 50 лева, 50 лева ти доплаща държавата и взимаш цяло. Отчитаха процента на неработоспособност всъщност. Ако си първа група, пък 70% ти доплащаха, само 30 работиш. Там имаше и деца с аутизъм. По-големи, които вече бяха излезнали от тези домове за деца с отглеждане. Те идваха на нещо като трудотерапия, им се казва. Това е моят телефон.
Мога да го донеса. Не. Към трудотерапия се казваше. Идваха там, шиеха, режаха конци, нещо се занимаваха, така че на предприятието имаше много дейности. Имаше продукция, която с държавна поръчка се даваше само на кооперациите за инвалиди. Предприятията за трудоустроение, държавните поръчки бяха задължителни. Просто имаше дейности, които се изпълняваха от кооперациите. Те обикновено бяха трудово-производителни кооперации. Такива имаше във всички окръжни големи градове. И в Пловдив, и в Бургас. В Бургас даже още работи кооперацията. В София също работи кооперацията. Тя е на хладилник. Тази кооперация беше за инвалиди, такива с физически увреждания. На Успех долу беше за слепите. И на глухите, и те имат предприятие, което пък работеше на филтрите, правиха обикновено. Такива дребни производства, но които са във възможностите на хората с увреждания. 89-та година. Те са обхващали много сфери на работа. Тоест в много различни сфери било. Това чершафи, това работно облекло, това болничните постелки, работи, всичкото трябваше да мине през тези кооперации. И минаваше, просто държавната поръчка на тези изделия беше за тези кооперации. Други не се занимават. Това е напълно безкомпромисно, в смисъл, че държавата си отделя тези поръчки и те се дават на тези предприятия. Да, и тези 50 или 70%, които се доплащаха, 30 за трета група, 50 за втора, защото така ни деляха. И за първа идваха от държавата тези пари. Не ги заплащаше кооперацията, те си идваха като субсидия към кооперациите. И това беше хубаво, че имаше работа. В 89-та година тези поръчки отпаднаха. Трябваше на общи начала, нали, да се борят с всички други на конкурси, който в никакъв случай кооперациите от този вид не можеха да спечелят. И въпреки всичко, кооперациите сега работят на ишлеме. Ишлеме какво значи? Работят дрежки за Испания, за Франция, в Бургас, за какво казаха, че шият и те. Шивашката дейност продължава предимно. Материалите, моделите, всичко идва от чужбина. От нас е само ефтината работна ръка. Тоест и всичко обратно пак е за чужбина. Всичко и обратно, да. И това, обратно. което е леко с брак, остава, да кажем, единични бройки. С това се поддържа някакво ниво на тези кооперации, без да се дава хляб на много хора. Това надомното, колите, разкарването не се случва вече. Който може да отиде на место на работа, работи, който не. Да, въпреки че има една заповед, в която младите в общинските в общините, в администрацията общинската трябва 10% от местата да се заемат от инвалиди. Няма такива. В смисъл не се изпълнява? Не се изпълнява на практика. На практика не се допуска. Както и училищата, както ресурсните учители. Обществото ни поначало не е готово да приеме инвалида. Независимо от това, че той е с 2 висши образования, с 3 езика, Те пък молби, дето ги раздавам, са по едно постановление за прилагане правилника за хората с увреждания, от Агенцията за хората с увреждания, които се дават по 50 лева на година. За придружител. Този придружител трябва да отиде в някаква институция, да кажем банка, да придружи лицето, което не може да се движи, защото е първа група, се сещате, с чужда помощ. Но той трябва да го придружи до някаква институция, да се свърши някаква работа. И тогава слагат печат за това и по 10 лева на час се плащат. Тоест по 5 лева на час за 10 часа в годината, които се плащат по едни сложни там схеми, ще ви покажа.
кажа, ако трябва. И се плащат октомври, края ноември, началото с пощенски записи, на които аз събирам около 1200 такива молби, докато преди години бяха много повече, на членуващи и нечленуващи в Съюза на инвалидите, и то само първа група с чужда помощ, и то който е пожелал, това не са броя на действителните членове. Правят се едни списъци, едни молби, едни работи, и съм събрала от 2005 година архив, който около, няма да ви кажа, около 90 000 страници, 80 големи папки, които се чудя къде да ги съхранявам. Защото агенциите с хора с увреждане казват, че не може да се унищожат, защото не е минала държавна комисия да направи ревизия. А такава държавна комисия не съществува. Което значи, че аз не мога, аз съм длъжна да ги съхранявам, защото във всяка една молба има лични данни, а в телка пък пише съвсем неща, които не трябва да върват така. Значи аз не мога да ги захвърля. Трябва да ги унищожа по някакъв начин, но нямам право да ги унищожа. И се сещате, че на... Могат ли да се дигитализират на скенери и общо взето да останат... Нали за това да ги дигитализираме, трябват някакви средства, някой да ми е отпуснал някакви средства. Аз го правя това на доброволни начала. Сега им събираме по 50 стотинки за 3 листа, които са 6 оттам, за ксерокса, за листата, за това, че после пиша записки, пощенски записи, пиша, че ходят до почтата, че на 3 транша ги давам пощенските записи, че работата не ми пречи на мен. Съгласна съм, но е много. Но е много. И бяхме решили да се откажа. Обаче за хората 50 лева са 50 лева. А те не са и 50, те са до 50. Според броя на подалите молби, някаква сума отпуска държавата на агенцията за хора с увреждане и тя ги връща обратно. Слепите им дават по 50. На тях не пише такива бележки. Знае се, че той има по принцип право на придружител и те взимат по 50 лева, докато ние по-миналото година 39 стотинки. Като махнеш пощенския запис, който струва 1,30, да кажем, пише и 65 стотинки, нали, на пощенския запис на 1000 и толкова записи. Добре, всъщност, можем ли да кажем при това положение, че преди това нещата са били по-организирани? Не се даваха такива пари. Не се даваха такива пари. Сега се дават от 2005 година. Имаше едно предложение. Тези пари, парите за карти, парите за лекарства, които на мен са ми 19 лева и стотинки, да кажем, които не ми стигат. Но те са 19 лева. За картата са 8 лева, стават 20 и няколко. За тези, които се падат там за това, да се дават като едни 60%, там по други поводи взимат за телефони, за не знам си, по-различните, да се дават към пенсията на инвалида като 60% от минималната сума, която е за годината, да кажа. И тогава бяхме направили сметка, че в тези 60%, даже не и 50, 60 се вместваме в тези суми. И да се дава към пенсията и всеки да я харчи както намери за добре. За лекарства, за пътуване, за лечение, за не знам си какво, да върват така парите. Не се съгласих от Народното събрание, защото било трудно от бюджета след това да се по пера да се разхвърлят. И за това са тези карти, които се отпускат, за това са пари, които... А преди това, този проблем как е бил решен? Проблемът беше решен само за ЖП транспорт. Се плащаше. Пътувахме безплатно. Отиваш на гишето, военното гише, показваш си телковото. Тогава даже не е необходимо да имаш карта, че си член на Съюз на инвалидите или нещо. Показва си телковото решение на гишето военното
и ти издават този бланков билет, който се издава за пътуване на военните. Те са там по някакво друго перо си ги учат. Сигурно към бюджета са се учители и затова така. И беше много лесно. След това отпуснаха сега, в тези новите години, да се пътува и с автобус. След това решиха, че се злоупотребяват с билетите за автобуси. Действително имаше и такива случаи, но не помислиха, че има Родопи, има горе Добруджа, има райони, в които влакове изобщо няма. И той, за да пътува до центъра, където направиха и телкови здравни служби, това трябва по някакъв начин да стигне. Първо са частни автобусите, които вече пътуват до малките селища. Не винаги може да се позволи възрастния човек. Значи се отказва от лечение, отказват се от всичките придобивки, които може. Намериха се аптекари, които нарамват торбите и ходят до малкото село с лекарствата. Те всъщност придобивките се оказват по-скъпи, отколкото да се откажат. Да, затова аптекаря нарамва, или кмета на селцето, нарамва 2 торби на бабите с канишките лекарствата, ходи, взима им ги до аптеката в града и се връща и ги раздава на бабите. Нещо, което е... А преди 89-та всъщност това е било? Не се плащаха лекарствата, всеки си ги плащаш. От пенсията, колкото и малка да е била, няма. Придобивката има и всъщност не можеш да я ползваш. Защото тези 20 лева, които ми ги дават, не ми покриват и 1/4 от лекарствата, които са необходими. Да не говорим за... Те са повече с много хронични заболявания и дават до 100 лева им стигат лекарствата. И ако 150 лева ти е пенсията, сеща се, че едва. Затова, когато от Българска хранителна банка ни дадат някакви помощи мизерни в смисъл това са кетчуп, супички разни сухи, млекца от Данон или това, те идват и ги искат. Защото, не знам, ето 125 души се хранят в кухня, която е социална кухня, казват, където е само обяд, парче хляб на 2 фили или на 3 отговаря. Ходят, взимат храната и това е от декември до април ще им дават такава храна. Отделно има и социален патронаж, в който разкарват храна в къщи на лежащо болните и на тези, които не могат да са сами и не могат. Тогава е 60% от пенсията. Обаче има едно условие тези 60% да не са повече от 150 лева. Мисля, ако получавате по-голяма пенсия, е добре, защото 150 лева ви устройват, но този, който получава 200 лева пенсия и 60%, му с 120 му е малко множко. Но въпреки всичко и социалният патронаж е добре, че обслужват по домовете. Тогава се носи храна за цялата седмица. Като петък, събота и неделя храната е суха или са кебабчета, печено пиле, нещо от този род сухежбина, да може да престоява тези 3 дни и хората са доволни. Аз може ли да задам въпрос? Въпреки всичко този преход с всичките тези придобивки, разликата е, че явно преди 89-та вие сте били всичките с работа и сте имали все пак предприятия, в които се намирало работа. А сега имате всичките тези придобивки, които реално не може да ги ползват. Да, за съжаление. Защото даже и да отидеш, дават ти 195 лева за бално лечение. Но какъв е принцип? Трябва да отидеш с твоите пари, ако си успял да ги отделиш. Да си платиш престоя, да вземеш фактура и след това да се върнеш в социалната служба, значи това ще стане след месец, за да подадеш молба с фактурата. От тях ще мине още 1 месец, за да им минат там по всичките и да ти върнат парите.
до 195 лева, които ти се полагат. И всъщност могат да го ползват само хората, които са по някакъв начин някой е заделил, за да може той да отиде. По същия начин и с ортопедичните средства. Да кажем, едни обувки. Ако трябва да си ги вземеш, трябва да отидеш да вземеш проформа фактура. Оттам, откъде ще ги поръчаш. Оттам да се върнеш тук, да ти я заверят в службата. След това да отидеш, че фактурата ти е заверена. След това да... Изчакай, предполагам, периода, докато те обработват документите. Например, така се случи, че попаднах в период, в който нещо имаше между държавните там организации, не се бяха споразумяли как да се отпускат тези пари и ми се налагаше зимата, особено кръгът ми е скъсен с 8 см и обувката ми трябва да е ортопедична. Трябваше да чакам до лятото 5 месеца и синовете ми се събраха и платиха 175 лева за едни цели обувки, които са отдолу с гума автомобилна, такава елементарна. Кожа е отгоре, но тежат страшно много и са много неудобни. Аз за това и сега хода с такива, защото с мека подметка и мога да си свия крака. На тези не може, то ходиш като пивателна, така се хода с тях. И след това взех такава бележка и си взех. Баща ми е обущар, като видя, че държавата плаща 175 лева, защото толкова и държавната поръчка за такова качество на изделието, то просто е престъпление. Сега сме 2000 близо организирани членове, такива, които си плащат членския внос, които членуват в 28 дружества за София в различните райони и които водят сравнително добър организационен живот. Това са хора първа група, втора група, трета група или с различен процент увреждания. Имаме право и самишленици да приемем в листите на съюза. Те не са много, но пък семействата на всичките, които членуват, ни поддържат много добре. Едва минала 2012 година, 41-то Народно събрание, след 5 годишно протакане, подписаха Конвенцията за хора с увреждания. За съжаление, тя е подписана на хартия. Това, което очаквахме, че с подписването на конвенцията нещата ще се случат и за нас, както е в Европа, уви, не е така. От 1986 година е наредбата за достъпност на околната среда, което значи изкосените тротуари, достъпа до всички институции държавни, до това тротуари и тем подобни работи и наполовина не е свършено. Имаме един цял поменик в Съюза на инвалидите от институции, които, и то държавни, които има асансьор, който тръгва от 3-тия етаж до 5-тия, но до там се стига по няколко стъпала и достъпа какъв да бъде. Параграф 20. Да. За най-голямо съжаление е така. Да не говорим за отношение на обществото. Точно за това иска да... Жилищните сгради, знаете, 86-то постановление е за достъп на държавните учреждения. Има и една наредба, която задължава и жилищните сгради, разбира се, новостроящите се, да бъдат приспособени както асансьори, така и входни помещения, достъп до асансьори. И това не се изпълнява. Въпреки че в градове, като в Плевен, в комисията към Общинския народен съвет има председателят, който е председател на Организацията за инвалидите, влиза в тази комисия и когато се приема сграда, той самия дава своите указания и проверява дали е достъпна сградата и предписанията, които след това не се изпълняват. А по времето на
предишния режим? Нямаше достъп. По отношение на взаимоотношения с обществото, в смисъл, по начина, по който го говорим, остана с впечатлението, че по един или друг начин отново е била една много затворена група, която имала възможностите за къде да се работи и как точно да се изхранат, но по отношение на обществото, как са били връзките, смисъл, имало ли инвестиции или въобще най-елементарното нещо, когато човек излезе на улицата, помагат ли? Не може да се каже, че не са помагали. Обществото винаги е било разделено. Имало е хора с добра обща култура, които винаги са се отнасяли с уважение към човека с патерици, към уважение на незрящия, с този случвало се, като видиш бял бастун, някой да го хване за ръка, за да го преведе. За съжаление, сега не е така. Сега много пъти ми се е случвало, особено по граф Игнатиев, по Славейков се движат повече слепи, не знам по каква причина. Съм виждала как минава, даже се блъска в него, ритва му бастуна, казва му извинявай, не се връща, защото не съзнава, че този бастун за него са очите и краката му. Да не говориме, че превозните средства не спират близо до, въпреки че са задължени на 30 см от тротуара да спират. Те спират веднъж поради това, че някъде е спряла някаква кола и пречи, но в повечето случаи шофьорите не спазват това правило. И човека, който е с увреждане, възрастния, майката с детето, да не говориме за слепия, който е застанал все пак на някои улици, има звукови спирки, има звукови сигнали, има и плочки, които са по-неравни там, където би трябвало да бъде вратата на колата, но трамвай е спрял или по-нагоре, или по-надолу, той се блъска в посредата на колата, хората се качват и никой не се сеща да му подаде ръка на този, който не може да се ориентира. Спира се на светофари, на междинни спирки поради задръстванията и обикновено слепия не може, той си е разчел спирките и при тези многократни спирания той се дезориентира. Не може да прецени къде да слезе. Много пъти съм виждала даже и в трамвай, сигурно ученици или студенти, които питат, а сега на коя спирка сме, те го поглеждат действително млад човек, обаче никой не се заглежда в лицето на този, който го пита, че той всъщност го пита от необходимост, за да разбере на коя спирка. Обществото ни е далеч и преди и сега. И преди и сега. Не сме възпитали на толерантност към различни общества. Въпреки, че училищата вече трябва да имат достъп и за такива деца. Така че от малки да свикнат с присъствието на различния.